Днес е един много особен и тъжен ден. Днес е денят, в който Господ Исус Христос близо преди 2000 години умря на кръста. Затова тая вечер сме тук събрани, за да възпоменем Неговата смърт, за да покажем на Господа, че ние го обичаме и сме с Него и на кръста в последните дни на Неговия живот. Затова ще ви помоля, нека да наведем главите си от любов и признателност към Господа, да имаме една молитва като люди, които вярват в Него и като люди, които са спасени от Неговата милост и от Неговата благодат. Велики и пресвяти Боже, ние заставаме пред Твоя благодатен престол и тая вечер ще покланяме пред Твоята вечна любов, с която си ни възлюбил. Боже наш, Ти беше покорен, до толкова много покорен на Отца, защото отиде на кръста, предаде себе си, за да избавиш, за да спасиш, за да простиш на всички онези, които имат вяра в Тебе и онези, които Те обичат. Затова тая вечер сме тук събрани в Твоето име, да отдадем почит на Тебе, да отдадем слава на Тебе и да се поклоним пред Тебе, защото Твоята жертва е свята жертва, чрез която отново Ти ни завръщаш в лоното на Бога и в Негото спасение. Благословен да си, Боже наш, и благословенно да бъде името Ти. Ние сме тук на това място, не само да получаваме Твоите благословения, не само да получаваме Твоите благодат, но и последните мигове на Твоя земен живот. Ние сме тук, за да кажем, обичаме Те, помним Те, няма да Те оставим и ще бъдем с Тебе и в живот, и в смърт. Затова Те молим, благослови ни тая вечер с Твоята благодат и помогни ни тая вечер да Ти издигнем толкова нависоко, за всеки, който погледне към Тебе с вяра, да намери вечен живот. Може всеки присъстваш на това място, може всяка душа, която дошла да се поклони, нека нейното поклонение, нека нейната жертва възлезе тая вечер пред Тебе и да бъде причина Ти за Твоята пробудена истина от кръста да ги благословиш с всяко небесно благословение. В името на Господа Исуса Христа. Амин, амин и амин. Бог да ви благослови, че сте оставили вашите земни грижи и сте дошли тая вечер заедно с нас да застанем под подножието на кръста Христов и да дадем славата на Него за Неговата любов и за Неговата жертва и за Неговата смърт, чрез която Той ни съживи и Той ни спаси. Нека заедно тая вечер да възпеем и да хвалим Господа за Неговата свята жертва.